Здравейте, уважаеми зрители на Сейзмограф и БТВ. Скандалът, който тръгна от подхвърлена справка в една депутатска поща с турбуленциите си през седмицата, заплашва не просто да разлюлея, да разклати, това вече е факт, а направо да разгради, да демонтира МВР, тази толкова важна за обществото институт. При това разкритията и атаките в него са така умотани в тънки и по-дебели политически сметки и мотивации, че дори посветените в тази специфична материя трудно стигат до еднозначен отговор, кои са добрите във въпросния институционален трилър. А обикновените зрители, обикновените граждани не си правят и труда да търсят добрите, те просто получават сочен материал за и без друго дълбокото си убеждение, че тия отгоре яко газят лука. След като изприказваха каквото можаха, каквото трябваше и не трябваше, героите на сюжета, бивши и действащи високопоставени ръководители на ведомството, в края на седмицата се умълчаха. Кой в ареста, кой оплашен да не иде там или не дай Боже да му се случи нещо по-лошо. При тези обстоятелства ни хрумна да поканим един човек, който не се страхува да издаде класифицирана информация по простата причина, че преди време той самият вероятно е бил обект за трупане на такава информация. Един човек от силовите групировки в последствие нашумял като основен източник на вече покойния Христо Калчев за прочутите му вулгарни романи и сам станал писател. По-скоро летописец, бих казала, на мутрите, мафията и мръсния български преход. Говоря ви за Георги Стоев, с когото колегата от Вестник 24 часа Слави Ангелов направи няколко сензационни интервюта преди време. Ще има ли сензация и днес в Сейзмограф? Още малко търпение, колкото да ви кажа, само че и във втората дискусионната част на предаването ви очаква крайно интересна полемика. Ще умъртви ли брака узаконяването на съвместния живот без подпис? С крайно интересни хора, председателят на Асоциацията Общество и ценности, господин Стоян Георгиев и журналистката Калина Андролова, една умна и освен това модерна и доста ефектна млада жена. В Хестар посрещаме гостенка от Русе, Каролина Стоева, която четвърта година се бори с тежка болест, но не среща особено съчувствие от държавата в битката на и за живота си. Господин Георги Стоев вече е при мен в студиото. Здравейте, господин Стоев. Обещавате, че ще говорите само истината. Да ви попитам като в съда. Истината, само истината и нищо извън истината. Обиждате ли се, като ви казват писателят мутра? Да, много. Никога не съм бил мутър. Само искам да внеса едно уточнение в това, както ме представихте. Много се радвам, че за първ път гостувам тук и моите думи ще чуят от мен, а не от Слави Ангелов или от Христо Калчев. Да, това е много важно. Предаването е на живо. Не можем да ви редактираме, не можем да манипулираме това, което казвате. Защото тези хора гостуваха тук и говореха с моите думи. А защо, господин Стоев, решихте да се преквалифицирате, тъй да се каже? Как да си обясним тази промяна, проговарянето ви? Ами, искам да ви обясня, че е смисъл, макар че моите книги са литература, въпреки че са отричани от... Да, аз ме попитах за истината, имах предвид, че това няма да е художествена измислица, която да, това не е художествена измислица, те са литература, безспорно, но те са абсолютна истина, те са моят живот, те разказват моят живот, страданията в моят живот, моите пътила и така. Вашите книги СИК, ВИС и ВИС-2. Не говоря най-точно за БГ Кръстник. Говорите за БГ Кръстника специално. Да, добре. Специално за тях. Нека сега преди същинския разговор да направим като в хитовите сериали, да припомним на публиката в МВР скандала до момента. Интервюто на главния комисар Валентин Петров в Сейзмограф преди седмица, дадено след месеци мълчание, зареди с допълнително гориво мегаскандала, в който е замесено МВР. При заместник директора на ГДБОП Иван Иванов в ареста за превишаване на власт отиде и бившия полицай номер 1 Илия Илиев. Който е сгазил лука, ще си носи отговорността, независимо от неговия пост, реагира премиера и поиска да се провери дейността на антимафиотите през последните 10 години. Междувременно бившата барета Алексей Петров беше осветен като секретен сътрудник на службите, който вече работи за ДАНС. Той организирал срещата на вътрешния министър с дупнишките бизнесмени Галеви, за която министъра призна. Петков и екс-шефа на ГДБОП Ваню Танов влязоха в задочен спор, кой точно е издал статута на Алексей Петров и така е прегазил закона.
Опозицията пък разкри разработка, в която Румен Петков е споменат с псевдоним Запалката. От ниското ниво на генералската разправия се възмути и президента, който обяви, че още няма официална информация за скандала. Все по-настоятелни стават исканията за отстраняването на Петков. Според Татяна Дончева, ако това не стане до 48 часа, лавината ще повлече цялото правителство. За сега обаче министър има подкрепата и на БСП, и на премиера. Ами да започнем с въпроса, който се съдържа и в нашия анонсиращ клип. Защо според вас плавна тази, условно да наречем война на генералите, защото системата отдавна е девоенизирана и желанието на някои хора там, вече комисари да се наричат генерали, издава менталитета им? Да, точно така. Ами аз мисля, че тя е заложена доста отдавна, още може би от 2000-та година. Смятам, че хората, които я подпалиха, много добре знаеха как се взима такава информация, как се изтисква и как може следващите, които дойдоха и ги наследиха, как могат да бъдат дискретирани по този начин. Това са хора, които са съдържавали. В случая генерал Атанасов. Генерал Атанасов е от подпалвачите. Мое лично мнение, да. Човек, който чудесно знае как се манипулира по този начин системата, как се събира такава класифицирана информация, как може да бъде някой обвинен с нея. Доста елементарно, доста леко. Просто елементарен ход, нищо сложно не виждам в него. В този смисъл казвате, не е нещо добро генералите или изобщо хората от службите да стават политици. Виждаме, че и в новата и може би най-рейтингова, най-популярна партия ГЕРБ имат доста бивши хора от МВР, от службите. И аз мисля, че не е добре, защото службите имат много, притежават доста мръсни тайни, които изкарат наяве. Нещата се преобръщат. Може и да е за добро, по този начин може да стигнем до истината. В случая генерал Атанасов може да се каже, че направи нещо добро, но пък хората, които той обвини, вече трудно могат да разследват какво той е правил през тези години, откъде той притежава тази информация и откъде знае как може да събира, защото версията с това, че защо е бил потвърлен... Защо мислите така? Премиерът нареди да се направи една ревизия, проверка на работата на борбата на антимафиотите? На мен това ми се сиджа доста смешно, смисъл. 10 години назад то всичко е унищожено напълно. Вие виждате, че някакъв разговор, който е доста по-скоро проведен и унищожен, няма никакви данни за него. Би следвало архивите на тези служби да са много солидни и добре охранявани и добре пазени. Ама това са само предположения, както казвате. Адвокат Васил Василев, който защитава вече сложения по домашен арест Илия Илиев, твърди, че всъщност битката е за това кой да ръководи престъпността. Вие склонен ли се да приемете едно такова обяснение, на такава диагноза на бурята по върховете? Не бих казал. Аз мисля, че престъпността е нещо отделно. Това е по-скоро някаква политическа битка. Смятате, че е битка на лобита в МВР и извън МВР? Да, знаете ли, престъпността не си служи с такива точно методи. Макар че може да предположим двата враждуващи лагера, че биха използвали единия и другия човек, да кажем в случая Румен Петков, който да кажем седи зад единия, и да кажем генерал Атанасов, който би помогнал на другия, за да се измъкне от кризата си. Добре, вашите знания по въпроса какво говорят? Има ли полицейски чадър над престъпността в България? Аз съм на какви равнища се осъществява той? На всякакви, от най-високо до най-ниско. От най-високо какво имате предвид? Най-високо имам предвид от министъра. Министър е след това надолу по стълбичката. И след това надолу по стълбичката, макар че като говорим за МВР сега, понеже вие да не казвате, че обикновените граждани не ги слагат всички под една, под един знаменател, мисля, че там има хора, които искат да си свършат работата, но не могат. Тук бих навесил и прокуратурата. Прокуратурата доста също обвързана с такива части от прокуратурата, са обвързани с такива структури и някой път пречат на полицаите и свършат работата. Добре, снощи вчера Николай Свинаров каза, че няма престъпен бос в България, жив или мъртъв, който да не е бил сътрудник на службите. Това е безспорно така. Още от началото на 90-те години тези хората и от 80-те са били върбовани от службите. Бихте ли казали в този смисъл, кои са най-изтъкнатите сътрудници на службите от този вид, от този модел? Аз мисля, че няма. Смисъл най-изтъкнатите при това положение би трябвало да са Младен Михалев и Красимир Маринов. За тях е сигурно? При положение, че толкова години се задържаха, за тях е сигурно, да. Един много изтъкнат вече е покойник, той беше Поли Пантев. А вие знаете ли, че това е формализирано? В смисъл, формализирано ли е това тяхно сътрудничество? Има ли документ, който да... Не, няма документ, който да. Те са просто... Какво да ви кажа, те са на едно ниво с тези служби, смисъл... Много е трудно сега да бъде... вече трябва да ни разтълкувате това на едно ниво с тези служби.
Ами смисъл такъв, че те работят заедно с тези служби. Вербувани са още от предишните служби. Говоря за държавна сигурност. След което са вече взети по наследство от новите служби. Тъй като не е имало хора с повече знания, които да бъдат използвани. Сега това ниво аз не мога да кажа дали може да бъде официализирано. Но е безспорно, че има такива данни. Искате да кажете дали има някакъв документ, който да удостоверява, че тези хора... Да, едва ли има някакъв документ, който ще удостоверява. Ще ви обясня защо. Защото аз също съм сътрудничал на службите. И как точно? Викали съм на частни разговори, влизал съм в СДВР без да си показвам личната карта или през разни гаражи и така нататък. И това са всички ли от престъпния свят и бизнеса? Не мога да говоря за други хора, които не съм виждал. Аз ви казвам лично за мен, например. Добре, какво знаете вие за Куйович и за неговото дефиле из България, бих казала, за безпрепятственото мушетане? Аз знам, че Куйович е просто обикновен посредник на Стретен Йосич, а тук е посрещнат от известният Брендо. В смисъл, така да се каже, под него ОПК работи. Човек подсигуряваш каналите. Обикновен работник, на ниво работник, той човек е прав, като се сърди, че го обвинява, че е чак толкова вишестоящ. Да, че е станал толкова важен в България, както твърди в някои вестникарски интервю там. В смисъл, обикновен престъпник, в смисъл на доста по-низко ниво. Добре, а какво знаете за братята Галеви? Знаете, че те са бивши берети. Освен легитимния, имат ли някакъв друг бизнес? Освен легитимния, какво знам? Това, което съм чувал от покойният... Покоен, не знам сега дали му века, защото не е доказано, изчезналият през 2006 година Кирил Цветанов Буята, който твърдеше и се хваляше, че работи за тях и че контролира трафика около Благоевградско. Трафика на наркотици. Трафика на наркотици. Това, което той ми е разказал лично в директни разговори, преди да изчезне, е, че са нареждани акции срещу него, в смисъл акции на специализирани отряди от полицията. След което той е звънвал след сетен телефон на Пламен Галев, моментално се обръща и на обратно. Хората, които си идвали да го арестуват. Не ви ли е страх от разплата, като ги говорите тези неща, защото аз съм сигурна, че те гледат в момента. Между другото, ние ги поканихме, колебаха се, защото това, което можем да гарантираме, е трибуна и коректност. Там на сетно удобни въпроси аз не гарантирам. Аз казвам какво ми е разказал Кирил Цветанов, за който те казаха, че само продали някакъв мерцедес. Не съм присъствал на тези разговори и така нататък, но знам, че той... Добре, според вас какво може да се говори на една среща между такива бизнесмени с противоречива слава, с минало като берети и министъра? Трябва да питате министъра, според мен, освен да се договори нещо... да кажем, може да се договори някакви гаранции за мир в региона, да кажем, в смисъл, нещо такова. Е, той това твърди, да. Че е договарял... Което аз пак не го възприем. Мир между... В смисъл, ми не мога да възприема, че министъра не може да разпореди някаква акция да ходи да лобира за мир. Аз това не го разбирам. Аз иначе съм съгласен, че той може би е преговарял за това, защото съм чувал и за други министри, които са преговарили за това. А защо според вас изплува името на Алексей Петров и изобщо каква е неговата позиция там в... Може би някой иска да го дискредитира. Този свят. Иначе Алексей Петров отдавна съм загубил така да се каже поглед от него. Може би от 96-та година, когато имахме някакви пререкания там относно едни компаньонки и танцьорки в Парханков. Да ме поправи, ако лъжи, ако искам, може да ме осъди. А от какво естество бяха пререканията? Ами от това, че той негови служители вкарваха в хотел Хранков момичета, които не заплащаха. В смисъл, ние държахме легален бар, а докато той вкарваше някакви такива... Той беше по охраната на казиното, пак да не поправя, ако лъжа. И така. А някой от вас има ли представа, че той е кадрови офицер на службите? Ами не, мислехме, че излезна от службите. Добре, нека да видим дали зрителите имат някакви въпроси към вас. Заповядайте. Димитров, София. Господин Стоев, казвате, че Куйович е обикновен престъпник, но той се занимава с нещо страшно, с дрога. Да. А и защо той е свързващия елемент на два сюжета? За хероина и за амфетамина. Нормално, хероина и амфетамина да върват ръка за ръка. А защо обикновен престъпник? В смисъл, аз не го неглижирам за това, че дрогата е мек бизнес. Казвам, че нивото му е ниско. Нивото му е ниско там в йерархията, престъпната вече. Да, в какъв смисъл, не че е обикновен, иначе това, с което се занимава, е отвратително, най-мръсния бизнес. Добре,
Добър вечер, Николай Кирчев, София. Повтарям пак, цитирате, казвате, Куйович обикновен престъпник, а според вас бил ли е покровителстван от МВР? Няма друг вариант. При положение, че толкова години, както и той и неговия покровител, сред него си чевъртяха по мачове, по стадион Славия и така нататък, и си са били заснемани толкова пъти. И изведнъж се оказва, че години по-късно ги го разпознават. За мен звучи наивно. Добре, благодаря. Други въпроси от публиката? Заповядайте вие, да. Василий Димитров, въпросът ми е, където вие казахте, министъра се срещнал с тия двамата братя. Значи практически самият на него министър среща с... Явно те са по-големи в иерархия в престъпния свят. Така ли излиза? Ами след като има тива на крака, така излиза. Било логично да ги повика, дали да накара някой от подчинените си и повика под някаква служба на някое ново по-ниско ниво. Смешно е министър да среща с тях, аз ви казвам. Вулгарно някакси. Добре. От тази страна още въпроси? Аз да ви попитам тогава. Според вас, какъв е размаха на производството на синтетична дрога в България? Не мисля, че е толкова голям силен, колкото се преувеличава и колкото някой, например, като бившия главен секретар и настоящ кмет Бойко Борисов иска да се изтъкне, че кой знае какво са разбили. По-скоро това е някакъв рекомен трик на всички полицейски началници, чрез това да се легитимират пред Европа. Чрез това, че уж кой знае колко залагат и така нататък. А кой по принцип се занимава с това и има ли над него? Защото това е основният въпрос. Има ли някакъв институционален полицейски чадър? Аз ви казах, това е брендът, върху който се водят, да кажем, някакви дела, но до сега не са стигнали за нищо. Зад него пък стоят маргините. Като казахте маргините, вие очаквате ли те да дочакат присъда? Ще се стигне ли до ефективна присъда? Надявам се. Но мисля, че обвиненията са изключително несериозни и в неправилна посока, за да стигнат до присъда. Те нямат реално погледнато нищо върху срещу тях. Мисля, че това беше някаква прибързана акция с цел да се успокои напрежението по ново време. Може да се разработват много по-дълго време, може да стигне до нещо много по-сериозно. При положение, че хващат наемни убийци, които твърдят, че работят за тях, можеше да направят да пуснат специални разузнавателни средства и да стигнат до нещо по-сериозно. Тази акция е прибързана и затова мисля, че може няма да стигне до присъда. Ако има държавна воля, знаете, че може да има присъда, но тя няма да е сериозна. А Маджо? Ами, там ударих на камък, смисъл. Аз пък исках да свидетелствам срещу него на същия етап, по който бяха същите свидетели, със същите факти, които използваха свидетелите срещу маргините. Вие искахте да свидетелствате срещу Маджо? Да, точно така. За какво? За това, че им поръчваше убийство. Маджо ви е поръчвал лично на вас убийство? Да, които аз не съм извършвал, но трябваше по някакъв начин всичко това да се приключи. Именно защото съзрях в Румен Петков човек с твърда воля, по това време заради ареста на маргините, реших, че трябва, че той ще ни помогне, така да се каже. Свързахме се с шефа на убийствата Ивайло Спиридонов. Смятам, че той беше направена доста добра заводка за Маджо, имахме доста добър план, по който аз да свидетелствам. Нямахме само дума срещу дума. След което в последствие той се беше свързал с градския прокурор Кокинов. Той изпрати свой представител, който разговаря с мен. Спиридонов. Да, Спиридонов се беше свързал с Кокинов. Той пък изпрати Чавдар Ангелов, свой помощник. Докато преговаряхме, се оказа, че всъщност имаме дума срещу дума и той не може да ми даде никакви гаранции за закрила, за защита и за каквото и да е било. Въпреки че аз не съм искал така, исках съвсем спокойно. Казвам и вие имате само дума срещу дума. След което се оказа, че между другото случая е доста трагикомичен, макар че за мен не е приятен и доста опасен. Това за първи път ли го казвате или другата сте го говорили? Не, другата съм го казвал. За първ път вие ме легитимирате по този начин, за което ви благодаря. Аз просто ви използвам като един... Много богат източник на информация. Този случай вече не трябва да се мълчи по този случай, защото много време мълчи Румен Петков специално по него. Оттам се оказва, че докато аз съм на среща с прокурора Чавдар Ангелов и с един служител от отдел убийства и говориме какво точно може да бъде използвано, прокурора Кокинов се обадил на главния прокурор. Оттам главния прокурор се обадил на Румен Петков. И оттам Румен Петков... този главен прокурор? Да, на Борис Велчев. Да. След което... Тя е малко объркана историята, да не ме разберат правилно. След което Румен Петков веднага наредил на Ивайло Спиридонов да пристигне при него и да му докладва, защо извършва разследване без негово знание.
След което на другия ден служителят, който няма да му спомена името, защото този, който е Ивайло Спиридонов, контактуваше чрез него с мен, дойде и ми каза, предали са ни. В смисъл, акцията се вършеше без знанието на... Затова и покажа, че е много показателен с това, което се случва в момента. Значи, идеята, свидетелствам, беше да бъде без знанието на Румен Петков и без знанието на главния прокурор. Някой друг прокурор да пусне арест срещу Младен Михалев. Оказа се, че на другия ден ми каза служителят, каза, предали са ни. След това се свърши с Ивайло Спиридонов и той каза ми, да, Румен Петков ме повика, вече ти знае името. И така. Всичко приключи от там. Благодаря. Свършени времето, това беше един крайно любопитен разказ на господин Георги Стоев за това как желанието му да свидетелства срещу Маджо като поръчител на мокри поръчки е било осуетено на най-високо равнище от МВР и прокуратурата. След рекламите ще спорим за друго. Ще спорим по правителствено решение от седмицата да се узакони служителството на двойки без брак. Всъщност ще спорят двама души, Стоян Георгиев, председател на Асоциацията Общество и ценности, и журналистката Калина Андролова. До тогава!